И здравейте хора, аз съм Дани и днес ще правя гибуей за канал, който напише какво да напишете. Нека напишете яките, що абонати сами яки. Никой не ми закача абонатите и нека. И напишете яките под този клип, който сега ще качвам. И да, абонирайте се на моят канал, ще направя гибуей за канал, който ако някой не знае какво е гибуей, ще кажа реклама за канал. Да, нещо подобно. Май беше, или съм забравила. И да, това беше от мен. Сигурно. И ще се видим след... Сега е 3 часа и 5 минути. Ще се видим след половин час, хора. И ако има много коментари, не знам. Но знам, че поне ако така ютубърите са ми познати, нека ви темпо думи. Дори всички коментари отдолу, които, например, 15 човека да запишат яките, ще ли рекламирам тия 15 човека. Не мога да рекламирам един и другите да се сърдат. И така че това беше от мен. Хора, чао!